Какво става, хора? Симулатор. Днеска ще играем в Cool Day. Да видим. Само четвърти. Дай го наши. Така ще... Мистър. То се казва господин Ги Бонс. Аз съм на място, където има интернет. Популярността ми падна. Аре... То какво прави с тази щанга? То се пумпа. Айде, тяре бе. О, пак ли? Не разбира, обяснявай се, помпа стар. Йо, ти, чо. Извинете, че се чува малко. Извинете, че се чува телевизора, ако изобщо се чува де. Просто се стремят така и гледате. Айде бе, то ще свърши часа. Добре, сега да ставаме, че скоро свършва часа. Часа по ФВС, по спорт. В тук. Та игра ще се помпаме. За да станем по-силни. А то какво прави с това? Какво ще прави? Тъкман се. Да, знаем. Опа. Извинете, хора, ама... Що точно така трябваше да се опа? Така, браво. Браво, седна си. Тия какво правя? Това какво прави? Пак ли? Айде, не се обяснявай. Това ми обяснете. Аз стоя и го слушам и то ми намаля оценката на 4 минус. Какво съм ти направил, бе, човече? Нали, то се разхожда, целият клас стои. Само той се разхожда и вдига ръце. Гледай го, пича. Седна си, стана си. И то... Искаш да се бием, а? Инглиша, къде беше? Опа. Май ще позакъснея за часа малко. Ама къде е му? То какво прави с това, бе? Сне мъничко, ама нищо. Сериозно ли, човек? Палиш огън в училище.
бананче. Глей. Глей. Ще ви спестя тия казаните на учи. Аз ще ви ги спестявам, защото 100 години. Но този час го мразя най-много. В моето училище, защото съм един пълен ретард. Видите ли го? What? Преби се и сега си лети горе. Сега ще ви спестя ходенето до другата стая. И хора, ето, пак сме... тук сме на обяд. Не бе, тъпле си. Да, пиди си. Гледай го как пие моя. Но беше много как се прибил ни и летеше във. Май трябва да спра, че ще се напика. Още един лети. Това е тази бъгната игра. Гледайте как се налива. 5 минути се налива с една кола. Ще ви спестя и това, че няма смисъл. Се налива. Добре, хора, ще ви кажа какво се случи на обяда. Нищо, просто се налях с кола. Като ви половин час пих тази кола в играта. Гън, пия. По едно време дори изплюшът го заболя корема. После пак я взех и гол. И я изпи. Не мога направо повърна. Така. То ти каза, представете си как пиеше кола в началото. Пиеше. И извежда и я изплю направо. То от половин час се нагливаше с една кола. Гледай. Дано, къде бе физкултура... Спорт, ще вземем и ще се напомпаме. Сега ще ви спестя тия 5 минути плюс ходенето до следващия час и ще видите какво е. Аре. И пристигнахме. Айде бе, слизай бе. Гледай го това цигара. Закъстях без половин час, защото някаква ни заговори, 5 долара на заем. И аз си дадох. То бира половината час, докато дойде. Той е вече към края, даде, така че няма да ви спестявам да хора по стаите. Ами без това ще говори и ще види какви странни неща стават в това училище. Майкел. Чуйте какво предлагам, хора. Искате ли в следващия епизод да право да не ходим на училище, а цял ден да се шляем извън училище. Ето, това са. Айде бе, какво се обясняваш, ма? Ще се помпаме. Айде, влизай. Не го е взел. Супер!
Просто супер. То си хвали куфара. Супер. Е по-неше гръмнат. Земя, бе. Опа. Какво ходи подир мен? Брат. За какво е лопата и за... Вижте, има се лопатка. Закус. Уп. Да видим къде ще отидем. Упс. Махай се, махай се, махай се! Май! Направихме дупка към... Да видим тук каква ще направим. Айде, копай, бе. Обе, опа, съжалявам много, господине. Айде, айде. При лекарката. Влизай в дупката, влизай в дупката. То по-скоро тренера ни трябва да отиде при лекарката. Бързо, съжалявам, тренер, съжалявам. Като някой пияне. Уепс. И да дето копая дупки. Ми намариха оценката. Ела. Сега остава само да си... Мотоциклет! Сериозно ли е толкова тъпа? Сериозно ли бе? Гледай го то как кунес. Аре бе! Престанете да ми крадете мотоциклета! Гледай го моя. Ставай бе! Може ли вече да се кача? Разделе, най-накрая. Имам една идея за следващия епизод. Не бе! Упс, май блъснахме милицията. Упс. Айде да бягам. Какво хода подир мене тия? Диня. Бати късмет. Поне да си я хапнем. Гледай го. Кои праскала остава. Пусния. Мерси за колелото. Махай се бе! Имаме затвори! Видите ли го? Парички! Що имаме туалетна хартия? Плюс 35. Сега ще видим кой е баща ни на бързо. Че тук някъде... Какъв е тоя бе? Тайгър! Майка ми се казва Тайгър! Леле. Добре хора, надявам се да ви хареса този клип, ако е така, поделете се за моят канал и ще си видите следващия клип. Чао!